Kısmet. Bruh. Ay! Bak ne ama kuruyor. Ne ama kuruyor. Ты можешь терпеть, а? Вот бей, эй! Елена Матилиси! Пуши, пуши! Духай, духай! Нони! Ай! Добре, съм. Гърми го на три. Ще казвам три и ще го гърмиш, аз ще гърма това. Тихо. Сега. Готов ли си? Искам 5000. Да. За него. Братан. Едно. Братан. Две. Кой си мог? Кой бе? Ей. Ай. Всички. Да. Той на ръга. Той на ръга, Игор. Пази се, доктор, пази се! Той на ръга, Игор! Пази се! Майко! Ясно! Къде ще Игор, някой вижда ли го? Той ръчи на Игор! Убийте го! Къде е, брата? На ръга! Кой? Ха! Майко, карах ми на снята, бляд, видя ли? Давай, давай! Голям камион, бляд! Абе, да дрифтиш предно е като да направиш секс с доведената си сестра. Става, ама знаеш, че не е редно. Не ми викай, ама!